думи ще я кажам. Не съм безволен за политика и не съм безволен за никога ще съм безволен за патриотизм, които се продължават в игралното нещо. Moram da odgovorim biti dva pati više s toga tega kolega. Ne smejo sakali, ne smejo ponisuvali, smo izstavljali obštinskega zgrada, pili vtori spomenika, panaki in tako naprej. Znači mora da razčistili narava. Šta da koja je napravljena s obojenjem na ovih tri spomenici, najmanjce 300 и 350 пати по-мала, дошла да е направена до транспортиране. Броенето на спомениците... Броенето на овие три објекти е израз на револт кон направената штета кон буџетот на општина Битола од 380.000 евра. 380.000 евра, в однос на 3.000 евра е никаква минорна сума, а револт, тоа е само револт кон она што го слушаме и го гледаме што се случува во